Уважаеми дами и господа, как се казва наследството за Канада, професионални убийци, роднини, нероднини, съседи за 13 лева, за левче, за хлябачи на промоция, за 20 стотинки, 17 лева за 19 лева, цял вирус е честито. Така е 23 лева от 2008 година, европроекти, преди това бяха IT сектора, след това образованието, работа, доброволчество, каузите, НПО-тата, пете фамилии. От 2016 година просто ги търпя. И така. Какъв е проблема? Като си плащаш таксата, трябва задължително ето ви дарци. Така. Нека да ви обясням моя дарц да е по-лесно. Аз съм, примерно, това. Така, да е по-лесно. Така. Мишена за убиване, да е по-лесно. С въздушна пушка, въздушен пистолет. Да е по-лесно. Така. И сега ви обяснявам следното. Всяко нещо, което е казано срещу мене, са едни глупости и простоти, алчна еманципация за величие, надрусани от интернет, повече от една такса са алчни, повече от една работа, за частна собственост и виждате по какъв начин съм аз. Червената точка. Тази бяла точка е блока, където аз живея, тук са съседите кооперации и това е целият квартал. Така. Лъжат полицията професионално, лъжа столична община, самата столична община го знае това нещо. Въртят интриги с задни фирми. Най-големият проблем са съседите. Всеки мисли за себе си основно, за ремонти. Да е по-честно. Да е по-честно. Така. Аз лично съм оправдал следното нещо, аз се отчитам на себе си публично, затова съм някой, за 13 лева за левчето, плюс 14, така, за хляба. 12 лева за левчето, да е по-лесно, така. И допълнително това, което мога да кажа, обясних ви цялата история, така. За детето, сега виждате какво означава да се играете на хазарт с интернет обаче. Интернет да си играете на хазарта, абсолютно също. Оцяхте десятката, спечелихте какво? Човека, който ви го обяснява с точката. Така. Относно въображението, това нещо е зомбиране в интернет. Професионално зомбиране с лош качествен живот, с претенция за нещо повече, отколкото заслужавате. Само секунда. Да е по-лесно. Старата система, срок на годност 2008 година, преди това 2006 година. И да е по-лесно. С годините си играете на хазарт, най-лошото ще споменавате, на слухове, приказки се забавлявате. Аз съм го обяснил последния начин, столична община по човешки начин, не повече от това. Не съм спрял кариерата за една работа в политиката, най-вече международно. Хора, които са мъчили да променят нещо, ще ви кажа какъв е пътя. Път е да се направите ремонта, да живеете тук. Другия път е да замените в чужбина, според ситуацията, да е по-лесно. Всяко име, което се спекулира зад гърба ми, без втори човек не е съществува. Това аз мога да ви кажа, финансово съм се обещан, имам си собствено жилище тук, плащам си доходи, плащам си разходи, имам си кредит, задължение, не плащам никакви вноски, защото съм започнен за работа. В моята ситуация е, че трябва да плащам нещо в чужбина. Тук доходите, които ги получавам всеки месец, не са достатъчни да покрия разходите си и трябва да започна тук работа. Под 1500 лева минимум, чисто по картата на трудов договор, не почвам. Това е, което мога да ви кажа. Второто нещо, при всеки ситуациите са различни, тъй като през последните 5 години си правяха ремонтите, предявяват претенции за нещо повече, отколкото заслужават, тъй като ние сме 27 членка, предават си важности. Голямото болестно състояние при новото поколение от статистиката след 2000 година е лошия качествен живот. Това е коментирано в медиите, алчността коментирано е в медиите, фалшивата информация с мнение до най-високо ниво. Също аз, примерно, няма да се моля на примера на президента и на кмета на София на Добрич за една такса, което е доста смешно. Но относно по правилен начин да инсиличи, че ме изнудват, мене ме изнудат реално погледнато, че ги мрази, че са нещо повече отколкото трябва, че някои са били в 90-те години, някои са били след 2000 година, някои са били след 2005 тук в София, някои след 2010, доста неудобно, някои са били 2015, някои 2020, някои, мен това не ме интересува. Това е. Моят мозък е по-ценен. Това, че вие не осъзнаете как правят на трупове в интернет на еманципация за величие от филми, от музика,
За жалост понякога става за наследство, криминално добавно, ако мини номера, използва се финансовия сектор, то е стандартно това нещо. Районните кметове, знаете, те си получават, имат си бюджет, получават си фирмите или не получават точната информация, или от съседите явно, или имат лично отношение към другите съседи. При мен няма такова нещо, аз нямам проблем с моите съседи. Тук извън блока, извън жилищата кооперация нямам никакви проблеми, с полицията официално нямам никакви проблеми, защото е смешно от един държавен служител и един общински служител и в министерството и от президентството да има такъв човек. Във Франция няма такава глупост, да знаете. В Англия няма такава глупост, по принцип в Италия със сигурност няма такова нещо, но от кървуна буклука за една стотинка за 1 лев, то просто е смешно за наследство. Така. Както е от Ловеч, така. Това е от Италия. Да знаете. Те имат специфично, ясно и точно, като се получат информацията, просто не ги интересува. Какъв е интерес на чужденците? Нормално те са чужденци. Какво правят ли? Много се извинявам, обаче какво ще ви слугуваме? 27 членка, ама и ние сме отделни държави. Това е. Съседните държави извън Европейски съюз по същия начин, за 1 лев. То смешно е това нещо. Сега, тъй като го обяснявам последния начин. Когато си подобен случай, какво се прави в тази ситуация? Търпите по-ща работа, правите си ремонтите по правилен начин. Другия начин, ако трябва да платите някаква сметка, държите нещо в чужбина, заминавате в чужбина по-бързо, защото по-бързо е в чужбина. Как? Живейте по-дълго. Тоест, като за една такса, не знаете основният правилник за една такса е да нямате това, като и не по изкуствен начин, а то през бетона с богато изкуство да стопяваш и кабелите, вече не е така, защото ако са стопени кабелите, постоянно ще им боботи тук това нещо. Но и това да го направят, това означава убийство. Да ви го кажа по-честно. Това е. Ако постоянно ми шуми тук, е убийство. Това е. Но относно главата ми, през прозореца, просто трябва да се бронират прозорците ми, да се сменят кранчета, да се всичко наново, без да се кърти. Това е. Но се прави с една фирма, се прави лично само за жилището, се прави дали има изтичане на електроенергия. Така, ако има изтичане на електроенергия, тъй като отварям прозорец, то се очита на да се горе във въздуха. Така. Ако има нещо такова, до сега щяха да ми го кажат, че има някакъв проблем от моя страна. Това е. Не са идвали, не са ми казали, не са ме търсили, не са ми казали колко струва това нещо, дали от моя партнер, без да манипулират устройството, без да лъжат, защото те са професионалисти. Това е, което мога да кажа. Аз съм разговарял с съседите като цяло, опитах с съседните кооперации нещо да попитам. Явно не е станало, остане са още повече, отколкото трябва. Когато се давате мнението от двама човека, примерно, когато го публикуваш, го напишеш, много хора са го направили, над ли какво направиха? Престанаха, почнаха една хубава работа в София, извън София, не се занимават повече това нещо, пишат се за нещо нормално, гледат се семейства, както за Европейски съюз. Това, което мога да кажа. Така. Това, което мога да ви кажа, но хората са станали по-алчни от това, което трябва. Това е. А води се расизъм по всяка гледна точка. Расизъм. Това е. Относно моят принцип е заминане в чужбина. Но тъй като ситуацията така се е случила, се използва всяко нещо срещу един човек. Това е. Защото съм добришли, в Добрич те се знаят какви им са проблемите в град Добрич, никой не ме е длъжен по никакъв начин, защото тези хора, които ги познавам, са с моя социален статус, финансов портфел. Сега няма как да ми дадат 10, 15, 20 хиляди лева, които, знаете, в тази криза е така. Не съм длъжен да познавам хора с финансов съюз. При мен е най-недобното, че показах колко са алчни от банките, колко са алчни с задължението ми, обаче аз не съм длъжен да съм моля. Това е. Имам чест достоинство, пък ако случайно се спечел нещо, съм ви показал. Не съм единствен. Всяко нещо, което сте видели, всеки, който от мен се оплакал, имат абсолютно същи проблем, които аз имам. Да е по-честно. Това е истината. Абсолютно всички имат подобни проблеми. Това е. За наследство, за бебе, за чужди семейства. Аз на чужди семейства не ръбувам. Това е. Аз не ръбувам на нито един човек, никой не ръбува на мене. Това са едни оправдания. Страхва невроза от интернет. Това е. Оправдания, алчност, противоположност, прикриват хората, които са обвиняеми, които по-съзнателно са егоисти, артисти в мозъка, отричат. Чести случаи са разводи, чести случаи са караници, битови
скандали, често случаи. Нали, аз ви го обяснявам по този начин. Чести случаи са роднински караници, нероднински караници, съседски караници. Аз не обръщам внимание на нито един човек. Няма да спечеля нищо от това нещо. Това е. Но ако ме помолите от прокурор, какво бихте направили? Ми хора, които да... нали, извинявам се, но какво сте чули от учебника по история? Сега няма от Турция да ме убиват за 1 лев, за една такса, защото е смешно. От Гърция няма убиват за такова нещо, защото е смешно. Така. Затова някои хора работиха доста интелектуално, пък аз набутах да се направят едно балансово състояние, за да може, аз това обикалях навсякъде, за да може някои хора да ми приключи мозъка им тук, но да нямат нищо общо с мен. Това е. Да нямат нищо общо с мен, защото не искам да имат нищо общо с мен. И да не ми използват името. Това е такъв принцип има от хората, от сайтовете, от това и така зад гръба с последователност. Това е. Ако правят нещо общо, да е общо статистиката, аз съм го обяснил по този начин. По начин, по който те да нямат проблеми, другите да нямат проблеми, тяхните познати, тяхните приятели, тяхните колеги на работа да нямат проблеми. Това съм направил. По правилния начин. Това е. Ако преди какво не съм направил съм го преди за Европейския съюз, обаждам се на 911, обяснявам всяко нещо, като се досам, излизам извън контекста, като се изнервя, но те им следят логиката, че не съм нещо повече за една такса. Това е. Няма как да се направя. Това, че много хора няма такъв проблем, принципът е следния. Тук не трябва да има такъв проблем. Това е. Да се играете с телевизора, важност и така, видяно е всичко по телевизията, няма никакъв смисъл. Това, което бих казал, хората са повече на това, което правят. Де факто тук е частна собственост. От прозореца, извън прозореца, дори примерно да погледна нещо да е станало, пак главата ми е частна. Това е. Като изляза на терасата, пак е частно, дори да съм пак е частно. Защо? Защото е частно. Това е. Частно. Не е държавно, не е общинско, частно. Хората, които се оправдават по всякакъв начин злокористно за 1 лев, за една такса, за 2 лева, за 5 лева, за едно дете, за една работа, това е просто най-ниското съсловие. Показвате, буквално убивате психологически семействата си и разите и така. Това е което мога да кажа. Ако разчитате по този начин, той един човек се ночи ясно и точно да го напише това нещо, да разчитате на такъв човек за такова нещо, от собствения джоб, сега извинявам се, то доста неудобно. Това е. Това е истината. Аз пък от собствения джоб да плащам на целия блок тук, безплатно, много неудобно. Това е. Това е, което мога да кажа. Така е за град Добрич, Добричка област, София област в Европейски съюз, извън Европейски съюз в Нью Йорк. Аз мога да ви кажа, че е публично. Аз съм го направил публично, за да се види, не да обиждам хората, защото аз не съм обидел нито един човек, проверен съм, че нямам такива злокористни цели. Единствено хората имат така цел, ти да не си нещо повече от това, което до сега си го направил, аз по образование да не продължавам напред. Това е. Когато започват ни заучени фрази от учебника, сътруднича на себе си, но нямам нищо общо нямам с нито един държавен служител на високо ниво до президент, до премиер, както и останалите държави. Това е. И не съм доброволец там безплатното. Това е. Ако умрат, да умрат. Като не могат да ме трепят, то е защото не могат да носят отговорност. Това е. Обяснил съм го, Google се намира по правилен начин, информацията отива в Google Калифорния, оттам в Нью Йорк, оттам Android, Apple системата, Windows, навсякъде в Европейския съюз, с всякакъв тип смарт телефони. Каква е идеята? Идеята, това, което аз го правя, директно показвам, да не живееме под 60 години, да не падне статистиката за близките 5-10 години и под 67, да се вдигне от 73 на 77 години за стопорене. Това е. Начинът как се справяте при конфликтни ситуации, държите се нормално и това е. Като имате някакъв проблем, знаете, 112, затова беше направено международно. Ма и те, които са го направили, и те имат семейство. Това е. А как го обяснявам? Обяснявам го по начин, по който не искам да разчитате на зомбито от телевизията, аз няма да предам семейството си, без семейството с глупост. Това е. Но относно принципа да искат нещо повече от това, което по принцип си заслужават, или нещо, което вече може и това да ни получат, от мен е моето присъствие е така. Винаги е така. Моя род така са отгледани. Това е. Моя род е така, но тук в София е просто лигавщина, използвате всяко нещо, което сте преписали, надрусани сте в мозъка. Това е. От телевизора не го осъзнавате. Това е.
Като се каже това нещо, вие очаквате на помощ. Сами трябва да си помогнете. Почивка, храна, релакс, щастие, според възможности, със самочувствие. Хората, които принципно се държат по друг начин. Не обръщате внимание. Аз не съм нищо повече от вас, да е по-лесно. Най-лошото е да е по-лесно. Това е. Оправданията, че хората са алчни. Това е. И ще ви кажа какво става. От Анкара в Истанбул. Изобщо се смеят, от Белград се смеят, от Атина се смеят, от Румъния. Аз го направих това нещо, както останат. Защо? Защото и преди беше това нещо. Затова. Така е. Както и в Виена, в Австрия, не знаете как е във Франция, в Германия. Да, не е лесно в Италия, не е лесно в Испания, в Португалия. Както не е лесно къде? В Англия. В Москва, Руската федерация не е лесно. За жалост, не е лесно. Останете държави, не е лесно за САЩ и така. Не може да се правите майтап с българите в чужбина, които се трудят за нещо такова. Относно мене, ще ви кажа нещо. Те HR-ите не са глупави за чужбина за една работа, с извинение толкова елементарно изразяване, както и в България. Не са тъпи, не са глупави. Като повтаряте едно и също, не правите добро впечатление, рано или късно въпорязват финансово. Как? Или се поправяте, или по някакъв начин се замълчавате и така. Това е което мога да кажа накратко. Допълнително, когато започнете да използвате някакви хора, вие завиждате и на останалите. Това е. Всяко второ мнение завиждате на третия човек. Един човек, когато се изрази мнението алчен, да има нещо общо с мен 32 години назад за Гробдавол, наръчно го казвам, Гробдавол група различни и последователно съм го обяснил. Така ставате алчен. Третия човек, който го споменавате, му завиждате. Ако сте двама, на третия завиждате. Иначе, ако сте четирима, на петия човек завиждате. Ако сте 6 човека, на седмия. И така безкрайност. Да е по-лесно като се един. Това е. Като го напишете, аз ви давам един пример. 100 пъти ще звъна на 112, ма те затварят, аз за жалост не можах, имах проблем днеска с устройството си, не можах да звъна и постоянно ще звъня на Столична община, се обяснявам, а така се обяснявам утре, 3 пъти, по 5 пъти звъня на Столична община, защото нямат право да ме издудват. Това е. Да имате някаква претенция за нещо повече, това означава вие да имате претенция от частна собственост да харчите чужди средства. Това е. Докато не са погледнете какви сте. Това е. Да очаквате някакво съжаление, няма как да ми номер, защото рода ми е изграден по този начин. Човещина, правилно държание, това е. Нещо повече от това няма как да стане. Това е. Когато някой се ядоса нормално от IT сектора, нарочно спомнявам IT сектора да се позамисля тук в мозък. Аз няма как да лиша някакви хора, които са по-малки, под 18, под 23, под 30 години, примерно да искат нещо повече от това, което имат по принцип, но по-големи си носят отговорността си. По-възрастни си имат принципи, защото така е фамилията. Чуждите фамилии, като са по-различни, така е. Ако ме сравнявате, ти си един от... Такъв съм, да. Аз съм един от нюркчанските убийци от фамилията. Да е по-лесно. Един от първите, най-опасните убийци от моята фамилия. Никой не ме е търсил. Защото така са зомбирани на друсани, че съм лошия човек. Просто убие за едно жилище. Примерно. Убие за хляб. Това е. От осо да маят по изкуствен начин. Моят принцип е следния. Такива хора да не живеят в София. Даже и в България, за мен е такива хора. Защото 10 години намалява статистиката. 10 причини. Примерно. Другия начин е да бъдат социално порязани, другия начин социално да бъдат подпомогнати, да не се нагретява това нещо, по увеличаване на работната ситуация, да увеличите главата на телевизионните коли, обаче колкото повече това аз го правя и ще го правя, защо сте боклука. От Столична община сте боклука, както и кмето сте боклука, както и в Добрич. Всички сте боклука от телевизионните коли, защото ще апгрейдвате, ще плащате, по-малко пари, обаче повече имидж. Вие не сте направили реклама на телевизионните кулица с телевизионно покритие, космическо покритие, шилд за мозъка на едно дете по различен начин. Спрямо това, което е направено. И това ще го кажа международно, ще се обадя по този начин. Всяко нещо, каквото е проблем с телефоните, не е проблем да си правите майтап относно много обичам филмите от Америка, богато и въображимате, затова са някои там. Обаче тях не ги интересува.
Минавам с един телефон, изведнъж човека става копия на мене, чадър. Или, бекавам, черешав контра, бе. Нали знаете черешав контра с копието с фотошопа, с хората, с въздуха, мъглата и сланата. Това е. Просто размножавам се. Аз ставам съседката, веднага като го казвам. Хоп! Стана, временно състояние. Обаче съседката, ако се обмини, е луда. Това е, която е здравословно състояние. Това е. Когато някой ми го каже, оп, ти ставаш Бойко Борисов, оп, не станах Бойко, защото няма как да става. Оп, Бойко става Антонин, оп, ама Бойко няма как да стана Бойко, защото Бойко е железен човек. И аз съм железен човек, нося си кръста, исках да кажа, нося си цветното, модерно. Това е. Оп, ставам Фандъкова пък ми се появява примерно на призма по някакъв начин, обаче не съм Фандъкова, като се ядосам. Това. Оп, ставам съседката, обаче съседката вече не е станала това, което е, защото съседката е себе си. И го обясних по този начин. Това е накратко. Направил съм един анализ, това е. Изнервната ситуация е, че по-добре положителния имидж, по-добре добрата реклама за телевизионните коли, космическо покритие, по правилен начин представено, общо мислене, обща статистика, обща политика, регионална политика, местна политика, национална политика, балканска политика, континентална политика, европейска политика, нюркчанска политика, американска политика, българска, канадска, южноамериканска, африканска, евразийска политика, руска политика, българска, китайска, японска, планетата Земя политика, космическа политика, Слънчева система. Ей така са помпя. Това е. Ако бях министър-председател, шава и уволня всички. Ако бях меч, шава уволня. И се превръщам в един монархически царист, републиканец, по-точно демократ, монархист, царист, републиканец, социален, европейски, член на политическа партия. Пете фамилии, обаче не ги търся, защото и мен не са ме търся. Защо? Защото трябва да оправят ситуацията. Но трябва как да лавират политически. Това е. Там, дето членувам. Помагаш на останалите, защитаваш себе си, не предаваш структурата. Но е много сложно да те целят под формата на това. Нали? Политическа партия ВОЛ е до 8. Това е. Само дето не сме са женени. Останалите са конкуренции, да е по-лесно. Това е. За да се превърне в тази страна, трябва да се взят с ДБГ изцяло, ВОЛТ номер 1, плюс политическия портрет в Италия. Точка. Иначе прави проблем и го руша. Така, оттам ставам добър НДСВ. И виждате как се изблъсква и това е. Но по моя начин, както аз съм го преценил. Това е. Демократи в Нью Йорк, монархист, царист, републиканец и социален международен член. Това е. С Европейски съюз. Това е напомпването. Обаче от икономическа гледна точка, знаете, големите батковци, големите партии е сложно. Това е. Много сложна политика е във ВОЛТ. Това е 5-10 години по този начин. Това е. Завинаги. Как се печели? Това е монархията. Да знаете, Поле, не е лесно. Но знаете едно. Монархията, имиджа за минимум е това, което казах. За 23 минути. За наследство ли? Ами нямам по 1 лев да ви давам по 7 милиона да ви давам по левче. Левчето не е наркотици. По-лесно ли? Левчето е хляба. Обаче сега станаха 10 лева. Това е 10 лева, 15 лева за кутията цигари, то пък може да е друго, поне от 4 човека, поне един я пуши. Това е. Така, 15 лева. 15 това са 60 лева. 60 лева за члено семейство, какво да ви кажа, на ден. Как е за единия? Под наем са 120 лева. Да е по-лесно. Под наем 120, за не под наем 60 лева. За 150 години живот и здраве и 10 години отгоре. Това е. За 112 122. Това е. За наследство. Какво наследство вземете със средно специално, със средно 5 години стаж, примерно 3 или 1-2 години? И се излагате просто. Това е. Със средно специално просто убивате хората. Убивате младите. Това е. Че и мене, че аз съм в тази възраст. Това е, което мога да кажа, както и за висшето образование. Това е. Винаги трябва да продавате излишното, което е по правилния начин. Продавате го и по този начин. Трябва винаги да лавирате в продажбите. Активи, неактиви, но не е основното, което после ще изструва по-скъпичко. Да го знаете. Все още изкуствените органи не са по 5-10 хиляди лева, сърце, далак,
бъбрек, нали, поправено, плюс още 10-20 хиляди за 5, примерно, 5, 10, 15, 20, 25 хиляди за... Нали, зависимост как е социалната политика, ма то от тези, които го правят зависи това нещо, ма те печелят. За да се преборим това, което казах, е космическата храна. Това е. Ама не го продаваме за жълти стотинки. Това е. Трябва по правилен начин да продаваме храната. Да е по-лесно. Кой е брата? Аз съм брата, аз съм сестрата и майка и баща на себе си. И братчет на себе си, и братчетка на себе си, и племница на себе си. И племник на себе си. И приятел на себе си. Това е. И познат на себе си. И какво друго беше? Това е. Относно гностията, какво да ви кажа? Но никой няма моби за това нещо. Не се преснете. И използвам знанието си от IT сектора. Експреси, Google, намиране, политика. Местните медии и политика за това нещо, пък те имат за 25 минути имат някакви минуси. Това е което мога да кажа. Трябва правилно по-малките, които са част от по-големи, според ситуацията в големите държави, по-малките държави да се напасват така, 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 така. И стана като бокс. Така, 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 така. И видяхте какво означава бокс, нали знаеш? Обаче, ме знаете от сибирски тигър, жълт тигър, лут, лъв. Нали знаете как? Нали знаете? Пулсатор какво означава? Пулсатор означава, че като ударя един път, себе си, ако се предосам, просто това е много опасно изкуство. Това е. Но това е само като го демонстрирам. Иначе, ако ме ударят силно, както го обяснявам, само малко да променя, дай президента, дай премиера, дай удари ги, смажай ги, бе. Давай човек, ако си човек изобщо. Сега виждате ли има един човек, давай, канадска, това е. Виждате ли как е 26 минути за 2011? Това е. Но знаете, колегите ми от показва си, те имат семейства, не го забравяйте, то е доста смешно и неудобно. Това е. Как пак колегите пък от там, дето съм аз, пък ще ми дадат по 20-30 хиляди и така. Награда. Няма смисъл, то много награди станаха. Не дейте, че съвсем се осираме за навсякъде. Това е. Но те пък и чужденците пък, нали знаете, имат едни минуси, 27 минуса, че ние сме 27 членка, пък аз съм бос. Нью-Йоркчански, бостонски бос, Лос-Анджелес, Невада, Далас, къде бе, Вашингтон, Нью-Йорк, отличник, беше държавна сигурност, така. Калифорния, чудо, най-накрая да научите истината. Още градове да казвам. Чакайте, че тя само 7 области са останали в САЩ, то доста неудобно. Чакайте още, какво да измислим? Колорадо, Тексас, какви жени бе, къв мъж бе, направо мъртъв. 10 как е? Дайте го за 10 бой заповеди да кажа още една област. Много сложно. Айде няма да спомагам с Атласа, че чакайте малко, те станаха 9. И как се излагам пред американците. Видите ли колко не е лесно по география? Но винаги трябва да си точен и докато го мислиш. Северна Каролина, Южна Каролина, 11 учител. Сега разбрахте кой означава американски шеф. Това е. Ако ме пробвате за Русия, сега. Какво да ви кажа? По градове, в Англия са най-силен. Челси, Манчестър, Лондон, Ливърпул, който е гледал спорт по-бързо са помни. Знаете го това нещо. Жокър е спорта. И телевизора, ма вече е късно. Какво да ви кажа друго? 5-5, то колко ти ги дават? 5-5, 5 фамилии. Мадрид, Барселона. Какво да кажа? Един съм, късмета е мой. Порто, Португалия, съм Порто, един съм. Ще ме търпите. Не, нарочно казвам. Рим, Италия, Венеция, Милано, Сицилия. Много съм добър. Флоренция, фамилия, Бонджорно, Париж, Монако, Страсбург, Леон. Добър съм. Друго. Добър съм. Не съм един, късмета е мой. Българин, Европейски съюз. Берлин, Мюнхен, Франкфурт. Какво да кажа? Един съм, късмета е мой. Виена, Австрия. Достатъчно. Един не е решил, не ме убил. Както и останалото, какво казах, нали знаете по един. Москва, Русия, Сталин, Ленинград, там, добър съм. Ето, един късмет е това. Ма не живее там.
Пекин, не е решил, не мога бил Китай. Торонто, Канада, не е решил, не мога бил един съм. Не е подигравка. Това е политика. Къде слушате, какво да казвам? Япония, Токио, един съм, Северна Корея, Южна Корея. Като един е проблема, изобщо се занимава с такъв тапанар. Виетнам, Индия, Делхи, един съм. Няма смисъл, това е съвсем сериозно, няма етап. Австралия, цял съм, но съм един. Не са решили от посолство, да е по-лесно. Истанбул, Анкара, за първото и второто. Внимават за моста, защото съм един. Защото пък е политика, защото пък всеки е по един и там е по същия начин. Кюрт, ще кажа лут, ама беше по-сложно. Израел, цял съм, Палестина, цял съм, Ирак, Иран, Египет, Ливан, Кувейт, Саудитска Арабия, Дубай, направо ма предайте. Така, себе си обаче. Не мен, аз себе си не предавам. Друго, какво да ви кажа? Сингапур е един. То е достатъчно, какво да ви кажа? Нигерия, Аржентина, Судан, Алжир, един. Аржентина, какво беше? Бразилия, Куба, Колумбия, Чили, Боливия, Мексико. Чакайте малко, Мексико. Един, нали, да е по-лесно. Да внимавам с пръста, че хората говорят така. За кръста нося сигурно 100, колко бяха? 150-160 години с носа кръста, не се пресняват. Аз специално, без поколението, да е по-лесно. 112-122, 100 години без поколението, само аз носа кръста, на 100 години живота здраве. Това е приказката. Австралия, Мадагаскар, Антарктида. Основно за Антарктида, Северен полюс, Африка, плюс Луната и Слънцето. Какво да ви кажа за Марс? Трябва само износ. Това е, което мога да кажа. Това е съвсем сериозно. Това няма етап. Много е сложно за 32 минути да смените няколко тематики и то едновременно аз не мога да влизам в 10 телевизии за един ден. За 10 теми. 10 по 10, 100. Ма те станаха около 25-35 теми за 10 студия за един ден. Малко е трудно. Видите ли какво означава не човек? Това е. Но сега съм в почивка и това, което мога да ви кажа, старая се по-малко да ми... Това е с балончетата спрямо верото. Нали знаете как е по-малко да има, да няма такова нещо. Пяната. По-малко пяна в мозъка, вътре в мозъка, относно дали има заразен. Да, пийте хапови, стандартно вируси, грипови бактерии, основна хигиена. Това, което мога да ви кажа е така. Дали се внедрява това нещо в мозъка? Най-вероятно малко по-късно може и червичета да ми излязат. Това е, какво да ви кажа. Но винаги моят приятел червичето от Урамс ще започне по този начин. Защото съм бил по-малък, мислял съм го, какво съм мислил, така е. Това, което му ви казва, всичко добро, това са единствените варианти. При различна ситуация всеки си преценя това нещо. Винаги преценяте кой колко струва, по какъв начин ще изолирате. Само с предета не става, да знаете. Ще излиза отстрани. Да знаете, трябва да се направят штори. Това е по 15, 20, 25 лева штори, които с доставката, штори, които да можете да спрете поне от дограмата. Оттам, ако от дограмата има някакъв проблем, трябва да имате финансови средства, не е лесно да блиндирате, да бронирате отвътре. Отвън къде не си лечи, че е много по-късно. Отделно за топлофикация, за енергетиката трябва или бушоните, да проверите бушоните, но от бушоните няма напрежение. Добре, относно трептението, то по пътя на логиката, ако има някакъв проблем, сега шаха да ми кажат от той, който е от статистиката. До сега трябва да е казвам това нещо, но понякога трябва да дадат и отчет кой какъв е проблема при тебе, при мен, сега трябва да ми го кажат това нещо и да ми се обадят най-малкото. За миналото е така. Така са правим. Това е персонално. От мен да го знаете. Допълнително абсорбатори. Абсолютно всичко трябва да се бронира, дори абсорбатора, да не разчитате, абсолютно никой така се е случило. Особено като излиза въздуха от подземието, също да не разчитате правилно, че някой може да спрема етап със средата, ако ви много. Не знаете за фастон гел, така е. Но и с електричеството няма етап. Това е съвсем сериозно. Както и с баните също. Така се прави по принцип. Това е и с климатистите най-вече трябва да ги бронирате и тях. Не е лесно.
Трябва да го знаете. Нещо допълнително, какво да ви кажа. Не е много хубаво да спряте майтап от топлината енергия през стените директно. Към аз мия си уредите отвън, отвътре всичко. Това е пия хапове, химия, плодове, всичко. Всичко добро. Така е в България, така е моята ситуация. Но това са масови случаи. И мрем да е по-лесно. От 60 на 50, от 67 на 57 за 2 години, не знаете срока на годност, 50 фамилии. Но аз съм чудовището. 152 години. Това е. 114 живот и здраве. Това е. Сърцето ми е 155 на 114. Това е.